Nummer 28. Здравейте, другари и другарки, тинкювисти и путевисти. Изключително се радвам Дзън-дзън успешно пак да се видиме след бурните вечери, бури и така нататък. Здраве! Number 56. Was she worth it? Изключително съм жестоко 56. очарован Nummer от 56. Барбароса, който ме доведе на един бинго с какво? Биричка, кажи здрасти на нашите приятели. Get up. Боц. Nummer 31. Опа, улица, падна кърпичката, една бълчица. Боц. Така че жестоко. Бинго е номер 1. Един. Айде, до скоро. Стискайте палци.